Isso cheirou o tic-tac-tchê. Meu, isso que é o tic-tac-tchê com gente. Casa aqui no presidente este narcomano. Pequeno está na ama, bate. Asta pousam pequeno está. Pousas, não és que eu pousas, está bem vindo, bate. E se narcomano na pico... Narcomano, sempre mudei, qual é? Dodo. Dodo do brato. Já vês com o poço de pata atrás, escuteu-se da tábua, né? Isso que eu sei, isso que é um puto que está dar para a manhã, querido manhã. Tchau. Ei. Ei, dar para a manhã. Para lá, tem uns poços, tuca. Sidim na tico, brate, tem música boa, acho que pus, não? Tu te calhar é a pus na tábua, música? Ah, Indiana Jones, mas de tanto jogo, para tempo. Pô, pô, né? Tu faz ali. Dá, brate, ele faz ali na Balcânica. Ai, mas pô, para o prato, foi isso. Qual é prato, para o na comeria. Televisão. Só tem uma vídeo signal down and dinosaurs, para o. Човек é... Не знам какво. Нас къв сорс, бе. Сорс, защото... Ай сега цъкви, нищо няма стане. Гледай, гледай. Това са ни грамотни хора. Цъкви, гледай, бе. Преде, той в момента е на друг сигнал. Изобщо не е на HDMI, Рай, Уво. Боже, господи, ти не си добре, няма видеосигнал, цъкви. Тук бе е нормален HDMI 2. Боже, дай на TV, бе, нове, майко мила. Той па няма телевизор. Сега ще разбира този телевизор, звънне детектата веднага. Как ще приватя? Майка ви мръста, дай ба, само проблем! Дойде. Креше се разбира. Креше да откачиш. Не, то не е смешно, бе ми писна неща, хрещава никой. Вей, гледай го начи. Вей, маняк. Абе, да, бе, пасите, бе, копеле, бе, такова. Абе, гейтак, абе, Валентин Колаген, абе, не бе, тъм и на твоя ми смешом. Вей, пупцата ми. Е, това е на дисплоти. Спри, гейтър по-трасети ми, бе, брат. Аз трябва да пускам музиката, пак грабиш от мен, пак ти да ме заповядваш. Ей, бах ти нагляда тоз. Егоището мръсно. Ай, този ги так не мога да гледам. Ай, пак гей ще си гледам, аз ще така. Сериозно и това ще гледам. Не, брат, малко може. Ай, разкарай се от тука, бе! Бри, това няма мини, бак, бак, бак. Хайде, хайде, отвори, нека прави.